Новото жакардово плетиво на дизайнерката Аксел Харди прави дрехите мултифункционални като начин на обличане и смяна на цветовете. То символизира безкрайността на човешкото въображение и възможности и изработено само от естествени материи. Много отдавна съм разбрала, че хората са с много различни телосложения, с много различни форми и за мен е огромно предизвикателство да видя усмивката на една жена, която нито е млада, нито е перфектна. По думите и съхраняването на древните занаяти, като плетени и багране, е много важно, защото хубавите дрехи трябва да осигуряват комфорт на тялото и наслада на душата. Аз обичам да казвам това. Като дойде някоя дама и тя е така депресирана и казва: ох, много са красиви тези дрехи, но аз вече съм и възрастна и съм напълняла, поради това заболяване съм качила 10-15 кг. И аз си казвам: сега, можеш ли за 5 минути да станеш по-млада с 10 години и да отслабнеш 10 кг? Това е невъзможно. Просто си купете дрехи, които да са ви удобни, да са интересни, да са от хубави материи. Не визирам само моята марка, но намерете как да се облечете, за да можете да имате самочувствие. А после си продължавате с опитите да се отслабне или да се влезе във форма, но те пак стоят добре. Според професор Любомир Стойков, Аксел Харди принадлежи към групата на нестандартните дизайнери. Най-важното обаче за нейното творчество е, че тя възприема и реставрира старинни техники на работа, има своя собствена авторска материя и работи изключително ефективно в сферата на така наречената екологична мода или екологичен дизайн. Аксел Харди е завършила български език и литература, но винаги е обичала да плете. Днес за изработка на дрехите си използва основно египетски памук и вегански кашмир, а за цветовете залага на нестандартни материали, като орехи, чай и всякакви естествени багрила, които не предизвикват алергии или дразнене на кожата.